Здравейте отново. Днес реших да ви пусна едно видео, защото стана време, нали, да бутилираме бъза, сиропа. Имате голям интерес към него и искам да ви покажа как стават нещата. Ще ви обясня и как се прави и така. Ще ви дам и рецептата, да си я знаете. Така. Аз това нещо трябваше да го направя още когато се береше бъза, кога се смесваше с меда, но тогава изобщо нямах планове да правя видеа и затова така ще го направя сега и сега ще ви обясня как се прави. Също ще ви бъде полезно, нали? Така, сега пак ще обърна камерата и ще почна да ви обяснявам. Значи така, след като наберете бъза, избирате си някой по-чисто място, нали? Няма да спирате някъде до пътя, до петелта, където минават коли, машини и така нататък. Отивате на някакво по-диво място, избирате си го, влизате в трънта и почвате да берете бъза. Така, след като го наберете, бъза се почиства от чепките, старателно се почиства от чепките, също внимавате да няма някаква боболечка, защото боболечките застават отдолу под самите гроздове на бъза. После го измивате, след като го отделите от чепките и го слагате в някакъв съд. Значи препоръчително е да се работи с иноксови съдове, ето ги, с иноксови съдове, никакви бидони и такива глупости. Това не са джибри за ракията да ги работим в бидони. Нали? Така, само инокс. Тук вече аз съм го качил горе част от бъза, който се е качил горе, защото той меда като е по-тежък, меда пада надолу, бъза бяга нагоре. Един месец това нещо, тази смес един месец се бърка и вече сиропа е готов. Готов е за прецеждане и за бутилиране. Така, друго, което трябва да ви кажа, ще ви кажа и каква е консистенцията, каква е рецептата. Да си не помислите, че съм някой печалбар само. Така, бъза на 1 кг плодчета, готови изчистени плодчета, трябва да сложите, аз го правя с 3 кг и половина мед. Значи вие може да сложите и 4, може да сложите и по-малко, но за по-малко не ви препоръчвам от това, защото целният мед още преди 1000 години се е използвал за консервиране на храни, както и на някои от телата на великите императори и полководци също са били пренасяни с мед, за да не се разлагат. Тоест меда не позволява на храната да се развали. Ако вкарате по-малко мед, може да доведете до там, че самия сироп да ви вкисне. Аз имах останала една бутилка малка сироп от миналия сезон, нали? Само една малка ми беше останала. Онзи ден я отворих, нали, за експеримент, въпреки че беше седяла на топло, тя нямаше абсолютно нищо. Нито да вкисне, нито нищо. Това нещо се получава от меда. Значи това да го знаете. Полезно е, нали? Да не вземете да объркате, защото ще дадете парите и за мед, и само където ще драпате по тръните. Така, след един месец от тук се прецежда, тук не се прецежда, от тук пълните кофите. След като напълните кофите, ето го другия съд къде е. Ето тук отгоре на второто сито сипвате си кофата, двойно се прецежда и ето ги вече. Ето го кранчето и се почвате да си работите. Така, пълните си. Значи няма никакви, след като се прецеди, няма никакви шлюпки, семки и тем подобни неща. Чист сироп, без никакви добавки вътре, като семки и шлюпки. Никаква захар също много важно. Аз много държа понеже, нали, ние
сме пчелари, правим мед, няма как да се излагаме, да слагаме и вътре да добавяме захар, че за по-голяма печалба или такива глупости. Така, това е пълненето. И вече ето, това е крайният продукт, вече с етикетчетата. Тези неща днеска пътуват за своите клиенти, нали? С етикета. Така, значи базака ще е в 3 разфасовки, тази голямата, тази средната и малката още не съм почнал да я пълна, тя ще е 330 грама. Тази е 900, тази е 660 и 330 съответно. Тази ще е на цена 24 лева. Значи 24 лева, 10 грама бъз. Това е 1 литър водка. Така да ви го кажа. 1 литър водка, ако го обръщате в алкохол, ако го обръщате в цигари, са 4 пъти цигари. Не знам, зависи на какво му е хобито. Така, взима се по една супена лъжица сутрин, това е 10 на 15 грама. На гладно се взима и така. Това е, ако не искате, нали, да драпате по тръните и да ходите вие да си берете бъза и да си го справите там да си. Аз съм вашия човек. Обадете се или ме пишете на страницата или на лично съобщение и ще ви го изпратя. Чао, чао и до скоро!